Здравейте, аз съм неизвестен гражданин, ползващия глас, и днес ще ви срещна с една личност и нейното мнение за символа на терора лагера Белене. Но нека дам малко информация за лагера, без да навлизам в подробности. Ако искате да се запознаете по-подробно, може да прочетете много книги и статии по темата, като аз ви препоръчвам последния том от хрониките на Стефан Цанев, който обхваща точно този период. Лагера в Белене е бил най-големия такъв в страната, там са вкарвани всички хора, показали най-малко неподчинение на властта, от интелигенти до обикновени селяни, не искащи да станат част от текезе се. Хората там са били подлагани на смазващи зверства, техния брой за целия период е бил около 30 000. А сега да започваме да видим господин Киро Брейка какво ще ни каже. Що е било Белене? Знаете ли? За национални предатели. Затвора Белене беше за политически затворници. Такива предатели, де сега са на власт. Де 30 години са на власт. Предателите на Тодор Живков и на майка България и на българския народ. Този български народ не спяха да го слагат навсякъде. Българския народ. Към български народ, бе? Кипетля, бе. Ви гледат само задниците си, бе. Ето човек се лагаш, знак за равенство между Тошко комуниста, политика с кащ да ни протупи към Съветския съюз и България. И сега е време и за малко обиди и психопащина. Де знае толкова много за Белене? Пикошници там, дет ми пишете. Дет не може да си бръкнете оноса. Откъде знаете за Белене? Белене трябва да се отвори. Аз ако съм на власт, още 2 острова ще направя. Като ги строя в колона по един, 20-25-30 до животен, 20-25-30 до животен, ще му викаш да става министър, няма да иска. Така приключваме. Ако искате да се запознаете живота в лагера, влезте в сайта Истории от Белене и поговорете с оцелял. Би трябвало всеки българин да знае, че това беше едно време на мракобесие и човеконенавист, което всъщност промени менталитета на много хора, и днешните ни беди се коренят именно в този период на мракобесие и човеконенавист, който дехуманизира хората, направи ги асоциални, защото говорим за социализъм, защото социализъмът създаде асоциални индивиди. Всеки за себе си и без да се интересува за съдбата на останалите.